Хората често ни питат какво трябва да стане, за да отпусне банката пари за ремонт над покупката за имота. Неписаното правило е, че бюджета, на който може да разчитате, е 150-200 евро на квадратен метър. Има обаче банка, при която тавана стига до 300 евро на квадратен метър, а там са възможни и изключения. Ние, например, имахме клиент, за който защитихме 600 евро на квадратен метър. Но за такава ситуация ще ти трябват касови бележки и фактури, а майсторите рядко дават. Друга особеност е, че в някои банки цялата сума се дава в началото, да можеш да си ги харчиш. Това обаче не е навсякъде. В някои банки парите се разделят на траншове. В началото ти дават 60%, а другите 40%, след като покажеш снимки, че ремонтът наистина се е случил и не си похарчил парите за нещо друго. Това значи, че от някъде трябва да намериш парите, за да го направиш. Една от банките по правило отпуска 70% от КСС-то, а година по-късно иска от купувача да направи нова оценка, за да се види с колко точно е поскъпнал имота. Ако планираш да купиш имот и искаш да го направиш при най-добрите условия, запази час за безплатна консултация с нас. Линкът ще откриеш в профила ни.